Как? Емин Ахмедов Хюсеинов. Емин Хюсеинов. Разкажете как се случи тази катастрофа? Тръгна за работа, идвам от там от Дръм надолу, защото е центъра. И влизам, беше жълто. Така. Става гласна да се изнеса по-бързо и колата излезе от улица Дръм. Ага. Стана галимация, като него имаше спряла кола, той разбрах, са били студенти, са бързах за изпит. Доколкото разбраха от листите на момчетата там. Има ли пострадали? Не, също не. Това е най-важно. Значи, вие сте карал не по Дрин, ами тук по доктор Пускулев, а колата е излязла от Дрин, така ли? Колата излезе от Дрин, аз седях отгоре от Манград на Дрин. Ага, по Пюскулев. Да, И сте минал на жълто. аз не бях в жълто, бях на Кръсточка, училата в Кръсточка. Но на жълто. Няма как да спра без обхват. 90 минути още коли и Те пък са бързали за изпит и така става катастрофата всъщност. Заради бързане. А той идва от тук, тъй нали развити? Да. Ето още стана тук. А добре, как стана, че се обърна колата и се заби по този начин? Аз като съм го ударил по вратите, нали, то се обръща и дървото прави цялата си. Вие с каква скорост се движихте? Колата беше на втора. На втора На предава. втора, да. Най-много с 60 км в час. Имаше ли много хора наоколо? Не, остава 70. Имаше ли опасност, евентуално, ако е имало минувачи, да бъде ударен някой? Разбира се.